Старт! Чакай. Не. Аре, бързо ви минайте направо. Давай. Бърте, тук не дейва. Чакай да гледат комедията хората. Имаш ли? Да, как? Внимай, бърте, много. Тия как ми пак студиото. Ма внимавай, спирачки там натискай. Чакай по тук. Че няма мога да взема с боя. Виж, в очакване на комедията тук. 5 човека. Сега, брато. Дай се. Не, бе, утре си, то така ти се струва, бе, не е чак толкова, бе. То само се струва. Не, бърте, го. Ай, пускай спирачките и тръгвай. А? Браво, бе! Аз забравих да го снимам, чак. Аз тях по! Ай, брателки. Добре, че стара хора там. Ще ви пратя там на фейс. Да се видите. Браво, Светка!